Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Това е началото на третия брой на фолклорна трапеза за месец април и ето какво подготвихме да видите днес. Тези от вас, които редовно следят предаването ни, знаят, че от няколко месеца екипът ни прави поредица от онлайн интервюта, в които участниците представят ястия, характерни за техния роден край или държава. Днес ще ви покажем как в Свиленград приготвят един от знаковите десерти за района, а именно така нареченото малеби. Местните твърдят, че приготвянето му е вековна традиция и че свиленградското малеби е уникално. С какво ще научим малко по-късно в предаването. И днес в фолклорна трапеза ще отделим време за рубриката ни Етнонаходка. В нейните рамки този път ще ви представим смесената фолклорна група за изворно народно творчество Лясковчани към Народно читалище Просвета 1942, село Лясково. И така, след като ви запознах с акцентите в днешната ни среща, сега е време да стартираме с хубав български народен танц. Thank you.
Момците с кришом обляваш, момците хоро играя, за тебе добро се кая, до тебе кой да се хване, та за ръка да те хване. Следите на вкусовата памет на българите, екипът ни се натъкна на истинска находка – Свиленградското малеби. Свиленградчани твърдят, че приготвянето му е поне на 100 години. Всичко за историята на десерта и технологията по приготвянето му ще имаме възможност да научим сега. Предаването ни гостува, макар и виртуално, в дома на госпожа Кичка Славова. Тя е ръководител на народен хор Станко Панайотов и детска фолклорна група Лъчи от Тракия. Държа тук да подчертая, че госпожа Славова е дългогодишен приятел на екипа ни. Здравейте, госпожо Славова, как сте? Здравейте и на вас от далечния граничен Свиленград. Много съм щастлива, радостна, че ще осъществим едно такова предаване дори и на голямо разстояние. Успявате ли да репетирате с групите, които ръководите? Ами, малко е труден въпросът. Първо, някъде около 3 месеца вече не сме се събрали. Доста от хористите се разболяха. По-възрастните хористки се страхуват още да дойдат на репетиция. Но пък младото поколение, учениците от доктор Петър Берон вече са като редови членове на народен хор Станко Панайотов. Ние работим и всъщност пеем обработен фолклор, народни песни на 2, на 3 и 4 гласа. Радвам се, че дори в това време успяваме да се събереме и да готвим продукт за по-нататъчни изяви. Радвам се, че днес именно вие ще ни запознаете с Свиленградското малеби. Разкажете ни първо какъв е произходът на този десерт, каква е неговата история? Ами, вие както казахте, малебито е с над 100 годишна история и поява. Точно сведения, нямаме много сведения за Свиленградското малеби, но Георги Карагеоргиев, който миналия век е бил чирак по шекерджийниците в изтока. Не говоря за нашата съседка Турция, а някъде на юго-исток. И идвайки в Свиленград, отваря шекерджийница, така са се наричали, не сладкарница, в която са предлагали различни специалитети, като тулумпички, баклави и така нареченото свиленградско малеби. Ако погледнем реално в Одрин, много от свиленградчани са ходили, но ние не сме виждали
десет като нашето малиби. Едва в Истанбул някои, които са били на екскурзии, са срещали, но сиропа е твърде различен от този, който се приготвя в Селенград. И така, шикарджийницата просъществява до 1945 година. Наследниците, синовете на Георги Карагеоргиев, Ашо и Васил, продължават нали, делото на баща си и правят малиби в Свиленград. След това, след 1945 година, в Свиленград имаме сладкарски цех и в този сладкарски цех се приготвя малибито. До 1989 година в този сладкарски цех е работила Петрана Вълкова, която и до ден днешен на 75, вече може и повече, 76 години, продължава да приготвя малибито в дома си. Нейни продължители са синовете Димитър и Тошко Вълкови. Та Свиленград никога не е оставал без малиби. Но искам да ви кажа, че малибито всяка една домакиня в Свиленград може да се го приготви. И не защото е много сложна рецептата, а защото това е емблемата в момента на Свиленград. На времето емблема на града е бил Коприната. Всяка втора къща е гледала глупи и после в фабрика Коприна са носили пашкулите и там са точили Коприна. Не случайно и града носи името на ние Свиленград от Свила, Коприна, по пътя на Коприната и така нататък. Но сега ние днес ще говорим за свиленградското малиби, което, нали, аз ще ви дам рецептата от моята баба, от майка ми, които са приготвили, нали, по-домашно. Добре, а с какво свиленградското малиби е по-различно от останалите такива десерти, приготвени в други части на България? Значи аз съм била и ученичка в Стара Загора и там сме ходили по столове и наистина предлагах малиби. Но това, което предлагат е кремчета от рода на нишастетите. И го предлагат със сироп отгоре, независимо от какво ще бъде сиропа. След това в Пловдив, там пък съм го срещала, слагат вътре желатин като кисел, само че с желатин и пак с сироп, но това не е истинското малиби. В Хасково просто се снабдяват от Свиленград с нашото малиби. Искам да ви кажа, че няма нали, българин и чужденец, който е дошъл в Свиленград, да не опитал този деликатес. Добре, виждам, че имате готовност да започнете. С какво се започва най-напред? Сега, значи аз не мога да ви дам точната сладкарска рецепта, както се прави, нали, малибито в цеха. Ще ви кажа как ние вкъщи се приготвяме малибито. Значи, на времето, когато нямаше оризово брашно, ние чупахме ориза наситно и след това го киснем ориза 12 до 24 часа. Сега, трябва да имате ориз. Най-добре е да бъде български ориз. Вземат се 10 лъжица с връх. Ето, така показвам. 10 обикновена супена лъжица с връх. Тези 10 супени лъжици ги разтварям с 400 грама вода. И така стоят поне 12 часа. След което, ето го, разтвора, значи аз съм го сложила от снощи да кисне, за да може да се разтвори. Така, и след като е постояла ориза 12 часа във вода, аз го фасирам. Фасирам, защото да може да се обогати с въздух, първо което, и ако има някъде неразтворено, да се разтвори хубаво. Някъде около 2-3 минути фасирам.
След това ориза го изсипвам в тенджера. Добавям 1 литър прясно млеко. Сега искам да ви кажа, млекото е домашно. Ако нали, решите да опитате, трябва да бъде с по-голяма масленост. Ако е по-малка маслеността, няма да се сгъсти така както трябва. Той трябва да стане гъста каша. И ние в Свиленград имаме възможност да си вземем млеко от крави. 1 литър крави мляко. Разбърквам на огъня. Сега, по принцип, както бебешкия крем, с яйчения крем, както да речем други кремови с мишесте или с яйца, принципно ги слагаме студени и ги варим на водна баня. Трябва да бъде на много бавен котлон. Ако решите, нали, който желай да се направи такова мариби, да го сложи направо на котлона, значи, може би на най-слаб котлон, защото ориза загаря на дъното и иска непрекъснато бъркане. Непрекъснато се бърка. Може би едно такова приготвяне на тази каша става някъде около за 15-20 минути. А може и повече. Слагам го на водна баня, защото така и температурата е нали, почти навсякъде еднаква. И тази каша трябва нали, хубаво да се увари. Добре, да ни кажете, този десерт свързан ли е с някакъв специален повод или празник, или го приготвяте често, по всяко време? Значи, десерта може да се приготвя по всяко време, но принципно, когато идват гости за първи път в дома, на домакинята, се приготвя този десерт, защото, нали ви казах, в момента Свиленградското малиби е емблема на града. Да. И става много бързо, нали? Сега, след като се свари кашата, трябва да се разлива в купички и остава, да речем, за 2-3 часа да изтине. Какви други ястия приготвяте в Свиленград? Аз мога да ви разкажа, нали? Традиционните ястия няма смисъл да ги споменавам сега. Ние сме на границата на нали, между Турция, България, Гърция, две граници има и много от ястията ни си приличат. Няма да говоря за мусаката, няма да говоря за киселото зеле там с пили или с... Но ще ви разкажа за нашия край. Преди много хората на времето баба ми е разказвала. През зимата са готвили обикновено с свинско, пилешко, като кавърми, те са правили кавърми. Но лятото, когато почне жътвата и другата полска работа, те са нямали време. Особено по време на жътва. Значи, от ранна сутрин до късна вечер на нивата и баба ми е приготвила от... пепелта на въглища прави отавена вода. Значи слага от пепел, слага вода и след това с тая вода бърка и прави катми. Ние вместо днеска отавена вода, както казваше тя, ние слагаме мая. И така стават нали, по-бързо катмите. Друго, което са правили, най-лесната им вечеря, чукат чесън с малко орехи, разбъркат с вода, сол и това им е бил таратора. Те са го нямали това удоволствие, като нас, нали, да се направим таратора от кисело мляко и краставички. Това е било за тях лека храна. Знаем, че чесън има, нали, така, убива микроби, все пак ти ходят
на полето. Правят много тестяни изделия. Значи, като почнем от кътмите, после при нас е нямало жена, която не може да точи. Значи, от малки децата, момичета са ги учили да точат и някакси това е било задължение на домакинята. Нали, след като на момичето, което ще, нали, бъде домакиня в бъдеще. И така са правили наложени баници зимно време с мас и дегоритки. Това е пържена сланинка. След това, другото, което е, когато кръщават дете, са правили баница, наложена баница с сусан, пекан сусан и залята, както баклавата я заливат с сироп, така и тази баница, нали, я заливат с сироп. И когато детето проходи, пръщопулника, местопита, е бил такава баница. И днес още някои семейства приготвят такива, нали, такава баница при прохождането. Много интересно. Разкажете ни сега, вие имали ли си случаи, в които да не ви се получи този десерт и къде най-много трябва да внимаваме при приготвянето му? Добре, сега ще ви кажа. Ами, понякога от, или от самия ориз, или пък, нали, малко повече е било млекото, може да стане по-рядък. Да не стане такава гъста каша. Ако не стане такава гъста каша, тогава се слага мъничко разтворен желатин. Желатина обаче леко променя вкуса на малибито. И другото, което е, ако се направите предварително сиропа, с който ще го залеете, а аз не съм ви казала как се прави сиропа, понякога сиропа се, нали, захарта избива, става по-гъст и така нататък. Не е нещо, което не може да се поправи, слага се малко вода и пак наново завира. Можете ли сега да ни кажете какъв е вкусът на малибито за тези като мен, например, които не сме го опитвали? Ами самата каша е много приятна. В смисъл, няма особен вкус. Може би един така сутляч, който е пасиран, да речем. Пасиран сутляч. Кашата, но трябва да е много по-гъсто. Другото, което е, малибито е много подходяща храна за тези, които имат проблеми с глутена. Така че те могат да си направят малиби и да нямат никакви проблеми с стомаха, защото знаете, нали, че ориза принципно се дава на хора, които имат стомашни проблеми. Искам да ви кажа, че ние на децата си правим малиби и то е към 4-5 месеца, когато ги захранваме, ние ги захранваме с малиби. Защото е мляко и ориз. Сега, вкуса се подобрява, когато, нали, се залее с сиропа. И тогава вече добива сладостта. Сиропа се прави от равни количества вода и захар и се слага накрая 3-4 лъжички розова вода. Може да се приготвите и вкъщи розова вода от цвета на 5-6 рози и половин литър вода. След като, нали, заври водата, пущате розите, тя се пуска, но розата трябва, нали, пуща се аромата, но розата трябва да бъде маслодайна. Нали? Говоря за тези рози, казанлъжките рози. И ние, понеже нямаме такива рози, си купуваме розова вода натурално. И добавяме безвредна вода, червена.
Сега, и преди малко бях ви казала, че ако сложиме лимонена киселина, за да не, нали, да стои течна, да бъде течен сиропа, то ще промени цвета на самия сироп и няма да бъде, нали, червен. Ще го промени. И така, и аз съм ви приготвила малиби, защото знам, че няма на момента да стане. И съм ви приготвила една купичка да ви залея със сироп, да ви покажа, нали, какво представлява десерт. Вече имаме готово, малибито е готово, охладено. Никога не се смесват нито топла малиби, нали, каша, нито топла каша с студен сироп, нито пък топъл сироп с студена каша. И двете трябва да бъдат охладени. И сега, как се приготвите ето този сироп? Една чаша, ето, една чаша захар. Сега, тези, които имат някакви проблеми, нали, с захарна болест и така нататък, висока захар, могат да се сложат друг посладител и да се направят гъстичък сироп. Гъст сироп се прави, нали, когато лъжицата се вдигне и почне да прави кап. След като е готов сиропа, се слага 4-5 лъжици, нарочно съм увила розовата вода, за да добие вкуса, нали, на роза. И след това съм си приготвила ето една клечица. Се слагам безвредна боя сладкарска, нали, за да добие цвета. Сега може да се използва и есенция от роза, но не винаги тази есенция отговаря на самата розова вода. Променя, нали, не е така вкуса. И ако искаме да се останем традиционалисти, ние си използваме розовата вода 3-4 лъжици. И сега да ви покажа как изглежда едно такова малиби. Заливам със сиропа. И сега ще доближа до камерата. Заповядайте и да ви е сладко. Изглежда страхотно. Да ви е сладко. Когато се залее малибито, трябва веднага да се консумира. Ако остане половин час малибито, нали, така залято с сиропа, вече губи от вкуса си. Значи, заливаш, нали, сиропа и веднага трябва да се консумира. Ако консумираш ти малко сладолед, става чудесно. Благодарим ви много за рецептата, която показахте. Накрая да ни кажете, планирате ли вече новият фестивален сезон? Разбира се. Особено с подкреплението, което, нали, Лъчо от Тракия направи към Народен хор. Очаквам всичко да се размине, да паднат карантини, да се организираме фестивалите и това е нашето удоволствие. И едно ще ви кажа, когато готвите, винаги почвайте да готвите с усмивка, позитивни, ястието ви ще стане много хубаво и вкусно. Никога не започвайте да готвите, когато сте ядосани и гневни. Много ви благодарим, бъдете жива и здрава, до нови срещи и се надяваме наистина съвсем скоро да се видим и на живо. И ние така, целият хор го желаем. След това интервю, сега, уважаеми зрители, следва изпълнение на народен хор Станко Панайотов, заснето на сцената в ежегодно провеждане в град Хисаря, Балкански шампионат по фолклор Еврофолк. Yeah.
24-ти Старопланински събор Балкан Фолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Историческата и духовна столица на България, Велико Търново, изява ще имат хиляди певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Вече сме във времето на рубриката Етнонаходка. Този път ще ви отведем в близкото до град Девин село Лясково. То е едно от най-интересните места в България, скътано е под връх Персенг в централните Родопи. В селото, разположено на двата бряга на река Лясковска, живеят едни прекрасни българи. Музиканти, певци, танцори, занаятчии. Хора, които искрено милеят за родния си край и за наследените от предците си традиции. Днес в предаването ще видите невероятни гледки от различни местности на селото. Ще ви срещнем и с изпълнителите от смесената фолклорна група за изворно народно творчество Лясковчани към Народно читалище Просвета 1942 и ще ви отведем в домовете на някои от занаятчиите в Лясково. Останете с нас! Село Лясково се намира в юго-западната част на Западните Родопи, в подножието на връх Персенг, което е висок 2091 метра над морска височина и е скътано в така наречената Лясковска долина. Много китно селце, разположено покрай реката, дълго е 3 км, с много хубави, трудолюбиви хора. Село Лясково е създадено дълбоко в древността. За съжаление, не можем да отидем на точна дата и година, тъй като няма оставени документални архиви. Но дълбоко в древността, най-напред първите заселници са били траките, след това идват славяните и тук са минавали много нашественици, които са оставили своите следи. А иначе селото е било на друго место от над изовира, но понеже се е виждало отдалече и представлявало цел за разбойническите банди по времето на Мехмед Синап и другите, и са принудили да се скрият тук в това дере, за да не се вижда отдалече селото, защото 4 пъти на старото място е опожарявано, селото е ограбвано и тук на това място 2 пъти. Всеки род се е имало имение, където му е нивата, там е била и колибата, къщата Демек. Но те са били на колибарски начала. Когато има трима братя, примерно, той си направи тук къща, он си направи другата къща до него, другия до него и нивите са, затова са били разпръснати. След това идва нуждата, за да се бранят заедно, защото те са били лесна плячка на разбойниците. Породила се нужда да се бранят, да се пазят от разбойниците и се е наложило да се съберат в едно селище, където да могат заедно да се отбраняват. Това е наложило създаването на населеното място. И къщите, които сте ги видяли, те са останали, от времето са останали такива по нивите, колиби ние им казваме. Там са прикарвали по-голямата част от живота хората, защото добитъка са го гледали там, невята им са били там, урожая там са събирал, с което са изхранвал добитъка и самото семейство. И природата ви е много красива, много забележителност имате тук. Нашите зрители днес ще видят околностите на Лясково. Ами вие видяхте, като правихме снимките, колко китни места имаме, скални масиви имаме в пещери, има тук близо до Персенг, връх Персенг е близо като туристическа дестинация. Така че имаме големи забележителности. Сега стана и изовир Цанков камък.
Така че имаме забележителност. Самата природа при нас е такава, че тя е забележителна. Чистия въздух, природата и доброто сърце на хората. Става в този си вид, в който е в момента, съществува от 2009 година. Тук винаги е имало групи и се е работило. Просто подменяме колектива, така да се каже. По-възрастните, които вече смятат, че не желаят да участват, дават път на младите, на техните синове, дъщери, внуци. И така става приемственост между поколенията. Какъв е духа в състава? Страхотен, бих казала. Повечето от участниците са млади,
с много ентусиазъм, обичат веселието, обичат селото, песните. Състава, освен бележитите дати и инициативите, които създаваме в селото и в читалището, участваме в много мероприятия, като Роженския събор, Копривщица, съборите в общинския град Девин. Били сме и на международно участие в Гърция. Общо взето, където имаме възможност, се изявяваме. Песните, които днес ще слушат зрителите, са подбрани специално с текст, който се пее типично в Лясково, и сме се постарали да не бъдат комерциални самите песни, да са по-автентични, и сме ги подбрали според това, което лежи на сърце на колектива. Тоест, те избират какво им се пее и пеем това, което те желаят. Много песни ли има Лясково? Огромен репертуар, така да се каже. Тук в Лясково се пее навсякъде. От най-малкия до най-възрастния човек може да ви запее песен. Съхранявате ли по някакъв начин този песенен фолклор? Да, съхраняваме го. Ние имаме сайт, разработен от читалището, където сме качили много заснети като аудио, видео, като текстови материал. Освен това имаме в текстови материал много песни, които сме записали от възрастни хора и се съхраняват в читалищния архив. Всичките песни отразяват част от историята на и бита на хората в Лясково, не само на лясковчани, а и в Родопите. За всяка вид дейност си има песни. Има и за работа. Една единствена, която не е свършила благополучно за Търнал Митогю, но повечето песни са радостни. Има и за мъки, има и за жатварски песни, има и сватбарски. За всеки вид ритуал, за всеки вид обичай си има песни и песните пишат историята. Аз така го знам.
носиите, да, те са пъстри и весели. Абсолютно всичко, което е по нас, е направено от ръцете на нашите майки и баби. Когато в едно семейство се роди момиче, още от неговото раждане започват да му стъкмяват носия. Няма семейство в селото, което да има момиче и да няма носия. Материалът е вълна. Тъче се, валя се, това е един термин, който бабите повече могат да обяснят. Също тези шевици са зашити на ръка. В селото тази традиция с ръчното такане все още е запазена. В много от къщите и до ден днешен се тъкат губери, китеници, пътеки. Запазено е все още, въпреки че нещата лека по лека отмират. Нека да кажем и какви други занаяти имате в Ляскова. Ами, други занаяти, които са запазени, са самарджийството, дърводелство, кацарство, дърворезба. Не всички се предават по наследство. Някои от майсторите са си крали занаят от други майстори, които не са в семейството, или пък са самоуки. Голяма част от тях са самоуки. Нека да ни кажете точно как се нарича вашия занаят. Еми, занаят шиене на родопски търлъци и пантофи. От колко време се занимавате с това? Еми, от много време се занимавам. Още от мома съм се учила и продължавам да шия за хората. Самичка съм се учила. Какво провокира интереса ви към този занаят? Повече спокойствие. Когато съм на машината, спокойствие, вникваш в модела и се успокояваш. Не мислиш за друго. Мои идеи самичка си рисувам, моделите си чертая и ги изработвам. А какви материали се използват за направата на тези терлици? Вълнен плат, домашен шерт и джейтан. Какви качества трябва да има един човек, за да работи този занаят? Любов към занаят повече. И да е художник. Да. И да мога да рисуваш. Така е. Призвание ли е това? Да. А как се отнасят към вашия труд хората в Лясково? Всички харесват. Даже съм шила за Смолян, Девин, за Пловдив. Има хора, които си поръчват. Някои искат да си купят. Де идват така чужденци. А тук за на читалището помагате ли? За читалище от каквото искат, помагам. Имате ли представа колко терлици сте ушила до сега? Нямам представа. Те са хиляди. А до кое време са се носили такива терлици в Ляшково? Редовно ги носят. И сега ги носят? Да, носят си. Затова се изработват, защото ги носят. Ще предадете ли на някого този занаят? Ако има някои желание, ще го уча. Ще продължите ли да го работите това? До когато мога. И ако има, ще работя.
Хаджийски, нека да ни разкажете за занаята, който упражнявате. Правите дървени лъжици. Най-напред от кого го научихте? Родителите, от дядо, от баща ми. Те работиха, баща ми едно време. Тук само с дървени неща се занимаваш. Трудно ли е да се освои този занаят? Какво се изисква? Желание. Преди всичко желание. Другото е работа. А какво правите вие? Какъв е асортимента ви? Това, което го видя, го правя. Дървени картини, лъжици, чукчета, лопатки, хаванчета, геги, икони, мутики. Не знам вече какво друго. Има много неща. А кое най-трудно да се направи? Гегата е най-трудно. Защо? Защото иска много работа и много внимание. Там малко изтървеш ли инструмента и се разваля дървото и после губя формата. Не става. Хайде, после наново. Все едно нищо не си правил. А какви инструменти използвате? Теслата, пилата, изнимал. Това се казва изнимал. Шкурка повече. За шлайпане. Самото дърво какво е? В учебника научно се казва жешле. Иначе това е от рода на явор. Ние го казваме тук жештели. Има ли го тук в Родопите? Имал, да. Имал. Нашия район си го има това дърво. Дървените лъжици използват ли се в днешно време все още? Търсят ги много. Да, съм направил хиляди лъжици до сега. Това са останали, нямам повече. И всеки ден работя и пак не стигат. След като се разболях, това почнах да работя. Иначе изкарах кранис. 16 години кранис изкарах, строителство и место да скучая. Работя. Какво усещате, какво чувствате докато работите? Това е, не знам как мога да го изразя, защото вземеш това дърво, какво е, и от него да направиш нещо, фигура, която да се ползва или да ти хареса, че си направил нещо. Бе. Това е много интересно. От едно нищо да направиш нещо. Какво най-много ви радва в този занаят? Това, че ги харесват. Харесват и ги купуват. Нали? Това е тръпката. Нали? Да направиш нещо, хората да го харесат, да го купят. Уважаеми зрители, след тази разходка из Родопите, сега е време да приключваме за днес. Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще посветим предаването на най-жизнерадостните празници преди Великден, Лазаров ден и Цветница. Така че, до среща след 7 дни, приятели!